Добре дошли в Архив 13, мястото, където тъмните тайни излизат на светло. Готови ли сте да разкрием най-шокиращите мистерии и непознати истории? Започваме. Част 1. Убийство за гледания. Историята на Клер Милър. Това е история, която разтърси Америка. Но не заради самото престъпление, колкото заради човека, който го извърши. И мястото, където се разигра. Тикток. Клер Милър изглеждала като обикновено момиче. Само на 14 години тя била активна в социалните мрежи, а Тикток бързо се превърнал в любимото й място за изява. Видеята й не били нещо необичайно. Малко тийнейджърска драма, песни, филтри, популярни звуци. Хиляди последователи, много сърца и усмивки. Всичко изглеждало съвсем нормално, до нощта, в която тя извършила нещо, което и до днес остава трудно за осмислене. В 1:00 през нощта Клер излиза навън в снега, вдига телефона си и звъни на 911. Гласът й е спокоен. Съобщава, че току-що е убила собствената си сестра. Казва, че я е намушкала с нож, докато спи. Жертвата, 19-годишната Хелен, момиче с тежки увреждания, прикована в инвалидна количка. Когато полицията пристига, Клер посреща униформените на прага, с ръце, все още изцапани с кръв. Не бяга, не се крие. Признава всичко. Без съпротива. Без емоции. От тук започва нещо, което никой не очаква. Самото убийство е достатъчно шокиращо, за да попадне в новинарските емисии. Но съвсем скоро вниманието се прехвърля към TikTok акаунта на Клер. Платформата избухва. Последователите й нарастват. Старите й видеа започват да се гледат хиляди пъти в минута. Алгоритъмът открива, че хората кликат, гледат, споделят. И започва да разпространява видеята още повече. За часове Клер се превръща в сензация не заради таланта си, не заради съдържанието си, а защото е извършила убийство. Появяват се коментари. Някои осъждат. Други – не толкова. Под едно от видеята й, заснето дни преди престъплението, някой пише: „Изглеждаше ми странна“. Под друго – „Това е лицето на психопат“. Трети обаче реагират по напълно различен начин. „Тя е легенда. Куин. Сваля ми шапка“. И изведнъж започва да се формира зловещ фен-клуб. Хора, които не просто следят случая, а се възхищават. Защото в един дигитален свят дори чудовищното може да бъде направено. Вирусно. Разследването показва, че Клер е действала сама. Не е била под въздействие на наркотици. Не страда от официално диагностицирано психично заболяване. Но от телефонните й съобщения, записите от социалните мрежи и чатове се очертава тревожна картина. Тя е обсебена от насилие, от сензация, от идеята да бъде център на внимание. Според някои източници, тя дори споделила с приятел, че мисли за убийство, просто за да види какво ще стане. В едно от видеята си преди престъплението, гледайки директно в камерата, тя казва: „Имам чувството, че никой не ме вижда, но ще ме видят“. Психолози и експерти в криминалното поведение се включват в дискусията. Един от тях казва нещо, което остава в съзнанието на мнозина. В миналото някои хора извършваха престъпления, за да изпратят послание. Днес някои го правят, за да получат лайкове. TikTok от своя страна реагира бавно. Акаунтът на Клер не е изтрит веднага. Видеята й остават онлайн с дни. Гледаемостта расте. Алгоритмите не правят разлика между популярност и морал. Те следват само едно – задържане на вниманието. А хората не могат да спрат да гледат. Появяват се десетки видеа от други потребители, които използват името на Клер като хаштаг. Разиграват сцената. Пародират я. Превръщат трагедията в съдържание. Момиче от друга държава качва клип, в който играе Клер, намушквайки въображаема сестра с надпис: „Преструвам се, че съм тя“. Само за шоу клипът събира над 2 милиона гледания. В коментарите – смях, одобрение, подражание. Медията бързо улавя тенденцията. Заглавията се множат: „Убийство за лайкове“, TikTok и черната страна на тийнейджерите, случаят Клер, кога социалните мрежи започнаха да възнаграждават злото. Общественият дебат е разединен. Едни настояват платформата да поеме отговорност. Други твърдят, че вината е в човешката природа, не в алгоритмите. Но истинският въпрос остава незададен. Дали Клер е убила, защото е психически нестабилна? Или защото е вярвала, че това ще я направи известна? Истински обезпокоително е, че този случай не е единичен. След него се появяват нови и нови инциденти. TikTok звезди, замесени в престъпления, предизвикателства, които водят до реални наранявания, и клипове, които размиват границите между фикция и реалност. Но случаят на Клер е повратна точка. Защото за първи път една толкова млада личност използва TikTok не просто като място за споделяне, а като сцена за преднамерено престъпление.
И вместо това да шокира платформата, той донесе трафик. Според психолозите, младите потребители все по-често формират идентичността си около това какво могат да създадат, което да привлече внимание, независимо от съдържанието. Страхът да бъдат невидими, да останат незабелязани, ги тласка към екстремности. А TikTok със своята моментална обратна връзка, лайкове, гледания и коментари се превръща в катализатор на тази нужда. За някой дори в мотивация за престъпление. Разследването на случая с Клер продължава. Адвокатите й пледират невменяемост, въпреки че експертите не са единодушни. Обществото дебатира дали тя трябва да бъде съдена и като възрастна или като дете. Едно е ясно – съдебната зала не може да конкурира TikTok по популярност. Докато процесът тече, името й се върти в алгоритъма. Историята й се използва за съдържание от десетки създатели. И всеки от тях печели гледания, последователи, влияние. Някои дори започват да продават мърч с лицето й. Футболни тениски с надпис «Фри Клер», стикери, чаши. Животът на сестра е жестоко отнет, се превръща в забравена бележка в сянката на дигиталната слава. А TikTok не спира. То продължава да предлага видеа за Клер на всеки, който задържи вниманието си дори за секунда. И тук стигаме до нещо още по-зловещо. Появяват се потребители, които спекулират дали не е част от тренд. Един пише: какво ли ще стане, ако и аз направя нещо подобно? Може би и аз ще стана известен. И това вече не е просто теория. Това е моментът, в който реалността започва да прилича на вирусно предизвикателство. Ако някой някога си е задавал въпроса дали TikTok само отразява случващото се в света или го оформя, случаят с Клер Милър дава зловещ отговор. Това не е просто платформа. Това е арена. А когато залогът е видимост, а не истина, когато алгоритмите възнаграждават не морала, а вниманието, тогава дори най-мрачните актове могат да се превърнат в шоу. Но това беше само началото. Част 2. Алгоритъмът на сензацията. Защо TikTok насърчава тъмно съдържание? Когато стане нещо шокиращо, TikTok не просто го отразява. Той го ускорява. Разнася го. Увеличава интензитета му. Пита ли се някой защо? Отговорът е по-прост, отколкото изглежда. Но и много по-зловещ. В сърцето на TikTok лежи алгоритъм, сложен, мощен и изненадващо личен. Той не се интересува какво е морално. Не разпознава границите между добро и зло. Той се интересува само от едно – задържане на вниманието. Колко време оставаш на един клип? Колко пъти го превърташ назад? Натискаш ли сърчице? Коментираш ли? Споделяш ли го? И така, когато се появи нещо като историята на Клер Милър, алгоритъмът прави това, за което е създаден, усилва я. Показва я на милиони. Защото хората гледат. Дълго и често, но това не е изключение. Това е модел. TikTok има дълга история на съдържание, което граничи със сензационно, насилствено или просто морално съмнително, но се разпространява като вирус. И то не защото платформата не може да го спре, а защото няма причина да го направи. Пример – Blackout Challenge – предизвикателство, при което потребителите задържат дъха си до загуба на съзнание. Звучи налудничево. Всъщност е смъртоносно. Над 10 деца по целия свят загубиха живота си, опитвайки се да пресъздадат тренда. Но TikTok не реагира веднага. Клиповете остават достъпни. Някои събират милиони гледания, докато семействата на жертвите водят кампании, молейки платформата да ги свали. Има още. Benadryl Challenge, при което тийнейджери приемат огромни количества антихистамин, за да получат халюцинации. Последствията – припадъци, хоспитализации, смърт. Платформата реагира едва след като случаите стават обществено достояние и се появят заглавия в медиите. А до тогава гледанията растат. Проблемът не е само в самото съдържание. Проблемът е в това, как алгоритъмът възнаграждава подобно съдържание. Когато клип с нещо шокиращо се задържи дори една секунда по-дълго в полезрението на потребителя, това е сигнал. Покажи му още от това. И така, човекът, който гледа история за насилие, изведнъж попада на още. И още. И още. Без да търси. Без да избира. Просто защото е задържал погледа си с няколко мига повече. Този механизъм създава своеобразна спирала на сензацията. Потребителите, които осъзнават това, започват да го експлоатират. Създават клипове с умишлено стряскащи заглавия. Използват музика, която внушава напрежение. Вкарват драматични паузи. Дори само загатват за нещо забранено. И това вече е достатъчно, за да предизвика интерес. Един потребител качва видео със заглавие: «Сестра ми не знае, че я записвам, докато крие тялото». Оказва се шега. Но клипът събира 5 милиона гледания.
В коментарите възхита подражание, а някои дори се питат, ами ако не беше шега. TikTok не проверява дали нещо е истина, преди да го направи вирусно. Не проверява контекста. Не проверява последствията. Той само изчислява колко време си задържал вниманието. Това е достатъчно. И тук възниква въпросът. Алгоритъмът просто отразява човешкия интерес или го оформя. Психолозите предупреждават. Когато младите прекарват по няколко часа на ден, изложени на съдържание, което възнаграждава агресия, драма и сензация, то това неминуемо влияе на тяхната преценка за света. Границата между реалност и перформанс започва да се размива. Жестокостта става контент. А вниманието – новата валута. Още по-притеснителен е фактът, че TikTok активно насърчава така наречените microtrends, мини-тенденции, които се променят буквално всеки ден. Един ден може да е забавно предизвикателство с танц. На следващия – имитиране на престъпление. TikTok не се интересува какъв е трендът, ако задържа вниманието. А това кара потребителите постоянно да търсят следващото нещо, което ще привлече публика. Става надпревара. Кой ще е по-краен? Кой ще е по-шокиращ? Кой ще качи нещо, което ще избухне в рамките на часове? И в тази надпревара моралът не е фактор. Само гледанията. Може ли платформата да направи нещо? Да, но не и без натиск. След критики и съдебни искове, TikTok създава така наречения Content Moderation Center – място, където съдържанието се преглежда и, евентуално, се сваля. Но проблемът е в думата «евентуално». Платформата е твърде голяма. Над 1 милиард активни потребители. Над 1 милиард видеа, качени всяка седмица. Автоматичното филтриране работи по ключови думи и визуални индикатори, но не хваща всичко. А когато алгоритъмът вече е направил нещо вирусно, щетите са нанесени. Има и друг проблем. TikTok рядко наказва създатели, които умишлено качват съдържание с сив морален статус, но голям потенциал за гледаемост. Защо? Защото тези създатели привличат потребители. И колкото повече време хората прекарват в платформата, толкова повече реклами гледат. Толкова повече пари текат. Алгоритъмът не е просто бездушен инструмент. Той е програмиран с една цел – максимално задържане. А това означава, че най-успешните клипове винаги ще са тези, които провокират емоция. Страх, гняв, шок. Спокойните, информиращи, морално отговорни клипове просто не са толкова доходоносни. А когато едно момиче като Клер Милър, след като е извършило убийство, започне да събира милиони гледания, това е индикатор не само за обществото, но и за алгоритъма. Той го приема като сигнал, това работи. И започва да предлага още такива клипове. Не по случайност, а защото така е проектиран. Някои експерти наричат това механика на мрака. Система, в която алгоритмите на платформите за кратко време идентифицират най-силните тригери на внимание и ги превръщат в модел за подражание. Без човешка преценка. Без филтър. Именно за това TikTok не е просто приложение за споделяне на видеа. То е огледало на съвременното човешко поведение. Само че с лупа. Той изважда най-интензивното, най-екстремното, най-дразнещото на преден план. Не за да ни шокира, а просто защото това задържа вниманието. Но ако това е пейзажът, в който младите съзнания растат, какви ще бъдат последствията? Ще възприемат ли насилието като нещо нормално? Ще започнат ли да търсят одобрение чрез екстремни действия? Или ще превърнат всяка житейска драма в потенциален клип? Първите сигнали вече са на лице. Появяват се потребители, които инсценират престъпления, за да изглеждат опасни. Други признават, че качват фалшиви признания, защото хващат алгоритъма. А трети просто търсят границата, колко далеч могат да стигнат преди някой да натисне бутона изтрий. И така, реалният въпрос, който остава, не е дали TikTok може да промени алгоритъма си, а дали иска. Защото сензацията продава. А сензацията понякога се ражда от мрак, но това далеч не е краят. Защото TikTok вече не е просто сцена. Той се превръща в оръжие. И в следващата част ще видим как някои започват да го използват именно така. Не просто за гледания, а за манипулация, шантаж и дори изнудване. Част 3. Инфлуенсъри и престъпления. Когато лайковете надделяват над закона. Мислиш ли, че инфлуенсърите обуват само чар и усмивки в TikTok? Истината понякога е съвсем различна. И това е частта, в която започваме да виждаме как жаждата за внимание може да премине всяка граница. Представи си това. Човек, когото знаеш от платформата, с милион последователи, успешен, обичан, сякаш не може да сгреши. Но ето, новината удря като гръм. Този инфлуенсър е замесен в престъпление. Не просто снимка с интересен ъгъл. Не само разговор.
Истинско престъпление. Арестуван, обвинен, понякога осъден. Един подобен случай привлече вниманието международно. На около 23 години той вече беше касова фигура в TikTok, ежедневни влогове, лайфстайл, съвети за финанси и мотивация. Хората му се възхищаваха. Но в един момент всичко се промени. Полицията откри, че мъжът се е занимавал с нелегална дейност, нелегални заеми, изнудване, вероятно, организирана престъпна група. Мястото на извършване. Онлайн, под прикритието на съдържание, но с достъп до реални финанси и истински хора. Първоначално никой не подозира. До появата на едно видео във форум, където някой твърди, той използва TikTok, за да намира жертви. До този момент профилът му изглеждаше като източник на вдъхновение. След това разследването стигна и до съдебната зала. По първоначални обвинения зад профила стои сценарио, при което потребителите подписвали договори за невидими условия. Това звучеше магически, невинно отзивно съдържание срещу няколко прости условия. Но условията се превръщаха в клопка. Това, което най-много прави впечатление, е как инфлуенсърите използват платформи като TikTok като прикритие. Снимат засмяни и уверени, докато уж сключват съмнителни сделки и дори организират срещи с цел събиране на лична информация. И всичко това под сянката на ежедневна рутина. Кафе, тренировка, усмивки. Само когато медиите започват да разследват, TikTok профилът бива свален. Но вече е късно. Хората са виждали, учените вече анализират, пострадалите вече съдят. Инфлуенсърът става пример за това как онлайн славата може да бъде използвана като маска, за да се прикрият престъпления. Този феномен никога не е ограничен до видео с престъпление. Той започва с контент, как да спестим пари бързо, инвестиции за начинаещи или лесен стартъп проект. След това идва офертата, пиши ми лично. След това идва сделката. И в тази поредица платформата е източник на доверие, не опасение. А жертвите, често млади хора, впечатлени от кариерата и успехите на инфлуенсъра. Втората категория са инфлуенсъри, които показват опасни практики на живо, например наркотици, оръжие или други забранени дейности. Превърнали са рисковото поведение в забавление или в демонстрация, каквито публиката обича. И не просто демонстрация. Превръщат го в диалог с последователите. Може ли доза? Ако искате, можем да го направим на живо. Публиката реагира, лайкове валят, скандалната репутация расте. Но реалният риск за закона и самите хора също е там, стои в сянка. В този сценарий TikTok вече не е просто късче от живота, а потенциално поле за престъпление. Инфлуенсърите често казват, че показват реална част от живота си. Но това не е просто откровение. Това е стратегия да запазиш вниманието. А колкото по-екстремно е поведението, толкова по-високи гледанията. Една стъпка по-далече. И тук няма връщане назад. Следва полиция, съд, евентуални жертви. В някои случаи публиката сама подтиква към екстремизъм. Покажи по-опасно нещо. Направи го сега. И инфлуенсърът се поддава. Защото всеки лайк е глас за нещо ново. Но когато се окажеш в затвора, кой е виновен? Алгоритъмът. Публиката. Простият човешки стремеж да се докажеш. Или платформата, която не поставя граници. Разбира се, има и инфлуенсъри, които работят с правосъдието. Стават свидетели. Да разкажат за престъпници. Да повдигнат проблем. Ако те не следват тренда, а контролират действителността. Тези случаи често остават в сянка, защото не са снимани с филтър. Не са направени така, че да провокират силно емоционална реакция. И съответно, не се разпространяват толкова бързо. Но тази категория хора също използват TikTok не за подвеждане на реалността, а за нейното разкриване. И макар да не получават милиони гледания, получават внимание от институции, медии, дори омбудсмани. Тяхната роба е правдата, не гледанията. Един от най-шокиращите случаи е този на жена, документираща системно изнудване на уязвими общности. Без монтаж, без ефекти, без чужди музики. Само истинска борба с престъпленията. Тя предизвика разследване. И това е част от другата страна на влиянието. Тази, която значи морална отговорност, не внимание на всяка цена. Тук стигаме до въпроса. Какво искаме в TikTok? Рекорди? Скандали? Или решения на реални проблеми? В тази част виждаме, че престъпленията и наградата за тях са неделимо свързани в инфлуенсър културата. Понякога разграничението между добре и лошо се губи сред песните, галерията от филтри и последователите. Жаждата за слава може да ти донесе милиони последователи, но може и да те доведе до клетка. И често и двете се случват едновременно. Защото TikTok ти обещава едно сцена.
но ти плащаш другото. Репутацията, свободата и понякога живота на друг. Проблемът не е в това, че инфлуенсърите крадат или мамят. Проблемът е, че платформата не филтрира желанията, а усили уменията за манипулация. Тя възнаграждава. А когато силата за внимание е по-голяма от силата на закона, тогава платформата вече не е просто приложение. Тя е социално поле, където се пишат нови правила. И не винаги са морални. Следващата част ще разгледа още по-остри теми. Как TikTok може да стане сцена не само за престъпление, но и за трансгресивна реч и тормоз. И дали съдът на масата може да се превърне в обективна правда. Или ще остане само шум, облечен в хаштагове. Част 4. Предизвикателствата, които убиват. Когато TikTok става опасен, предизвикателството. Тази дума вече не е просто забавна игра. В TikTok тя може да се превърне в ловушка, в мини-експеримент, който върви към край. Едно след друго, видеа изкачат в For You пространството. Всяко с по-силен акцент. Задържане на дъха, странни комбинации от лекарства, странни опасни действия. И без предупреждение, без граница. Да започнем с едно, което получи най-много медийно внимание – Blackout, предизвикателството. Декларирано като начин да изпиташ екстаз чрез лишаване от кислород, то привлече тийнейджери с обещанието за кратки халюцинации и странно усещане за свобода. И вместо това отне животи. Млади хора загубиха съзнание, удрят се, дават повод за паника. Родители алармираха. Училища звъняха на родителите, въпреки че платформата твърдеше, че не разрешава опасно съдържание. Но алгоритъмът продължава да препоръчва клипове, в които предизвикателството е демонстрирано, коментирано, обяснено. След това дойде Benadryl Challenge, хроника на едно забавление, което премина границата към опасност. Сложи тегло върху това, колко медикамент е нужно, заснеми го, усети халюцинациите. Не говорим за малки сърбежи. Говорим за припадъци, болница, дори смърт. И докато семействата разбираха по трудния начин колко е опасно, клиповете дори не изчезваха веднага. Към това се добавят още нови варианти. Комбинация от няколко лекарства, рискови физически изпитания, невъобразими трикове. Всеки по-екстремен от предходния. Всеки те кара да задържиш погледа. Всеки е готов да бъде превърнат във вирус. Точно тези клипове са в същината на TikTok. Те казват: гледай ме. И ти го правиш. И докато някои казват: то е просто експеримент, истината е друга. Тя включва безброй синини, счупени кости, опасни наранявания. По-лошото — млади хора, които не достигат до дома. В някои случаи лицата в клиповете дори не са склонни да признаят колко е опасно. Защото признанието убива сензацията. Нищо сериозно, казват те. Само ще изпитаме тръпката. Но тръпката е бърз автогонец. Следващото предизвикателство е още по-екстремно. И тъй като TikTok редовно предлага такива клипове, адреналиновата нужда расте. Не съвсем здравословно. И понякога завинаги. Понякога тези предизвикателства водят до масови инциденти. Училища алармират родители за нова вълна. Лекари се обединяват, за да предупредят децата, но когато клиповете продължават да циркулират, предупредителните съобщения остават празни думи. Тогава идва паниката, политическите реакции, медиите зоват за регулиране. И TikTok бавно премахва някои, но не всички клипове. И дори тези, които сваля, се появяват отново под различни имена и хаштагове. Защото това е система, която спира трудно. Алгоритъмът препоръчва. Хората преследват адреналина. И създавачите гонят вниманието. В средата е рискът, реален и често пренебрегнат. Как да реагираш, когато, например, тийнейджърка умира, докато заснема невидим трик с бутилка? Или учителка забелязва синьо петно по врата на ученик, направило се от викания, които не си представяш? Нуждаят ли се от регулиране законите? Или достатъчна ли е морална отговорност на платформата? Опасението е, че когато някой реши, че е Валей Райт, само тест, някой друг може да загуби живота си. И това не е хипотеза. Това е реалност. И тук идва друго измерение на опасните трендове. Този на фалшивите предизвикателства, документирани като истински. Появяват се първоначално като провокация. Ще направим нещо, което ще промени всичко. Но когато има зрители, най-екстремността вече е тук. Сега правим луда сцена, ще се преоблечем като наркодилъри и ще си играем, че грабим пазаруващи. Понякога е театър, но често е истинско. Докато коментарите греят, искаме още. Жадуваме за емоция, пусни още. Тактиката вече е ясна. Преди да е ясно какво точно се случва, вече си станал съучастник чрез гледане. Някои млади хора са толкова привлечени към опасността като съдържание, че не се интересуват дали е истинско. Те просто искат да видят следващия клип.
А това свободно пространство става все по-мащабно. Толкова голямо, че ценностите на морала, на доброто, на здравия смисъл, постепенно се изместват. Предизвикателствата отчасти са като малки вируси. Влизат тихо, разпространяват се бързо, нанасят поражение. И когато свършат медийно, някъде остава трайна следа, изтрити акаунти, изплашени родители, травмирани деца. И тъжният факт. Дори когато видеята изчезнат, раните остават. Без гласове, които говорят за последствията. Без обществено ангажиране. Само спомени, скрити зад филтъра. Но рискът не е само в екстремното. Той е в нивото, до което хората са готови да стигнат, само за да се изтъкнат. Да бъдат следващото нещо, да засенчат всички. В този процес моралът става посредствено искане. Нещо, което затруднява проекта. И скандалът става по-важен от съдържанието. Точно така TikTok преминава от място за забавление към арена, където някой плаща най-трудно за внимание. Това е моментът, когато трябва да зададем въпроси. Колко далеч сме готови да позволим на технологиите да оформят поведението на децата ни? Къде е границата между свобода и безопасност? И кой е отговорен, когато най-екстремният звук, най-рисковата постъпка стане тренд? Малка платформа с огромен обхват. Или ние, като общество, които позволяваме на младите да растат в свят, лишен от граници, освободен само от ангажимент да останат живи. Следващата част ще разгледа как TikTok се превръща в сцена не само за опасни забавления, но и за публични процеси и морални линчове. Свят, в който съдебните заседатели са милиони, а последствията могат да бъдат разрушителни. Част 5. TikTok като съдебна арена. Новото лице на публичния линч. В свят, където милиони очи гледат в един и същи момент, социалните мрежи променят начина, по който възприемаме справедливостта и вината. TikTok, с неговия кратък, бърз и мощен формат, се превръща в нещо като съдебна зала на открито, където всеки може да бъде обвинител, защитник или съдия. Това е новата реалност, в която публичното мнение се формира не от доказателства и юридически процедури, а от видеоклипове, хаштагове и емоционални реакции. Един от най-ясните примери за това са случаите, в които потребители разобличават предполагаеми престъпления или неморално поведение, без да имат никакви доказателства, освен няколко секунди запис. Това може да започне като невинно споделяне, но бързо прераства в масова кампания за разкриване на истината. Често резултатът е разпространение на слухове, които потъват в истински скандали и водят до сериозни последствия за обвинените, от загуба на работа до социално отхвърляне. Това явление има няколко ключови характеристики. Първо, липсата на филтри и проверки води до разпространение на невярна или непълна информация. В много случаи обвиненията се основават на слухове или полуистини, а дори и когато съдържанието е подвеждащо, то бързо се разпространява, защото провокира силни емоции. Второ, реакциите в платформата са мигновени и често крайни, виновен или невинен е въпрос на няколко клика и коментара, без възможност за диалог или разяснение. Трето, липсва нормалната юридическа рамка, която предпазва от несправедливи обвинения и защитава правото на лично пространство. Като резултат, TikTok се превръща в арена, където хората биват публично осъждани на базата на емоционални реакции и масови нагласи. Много млади потребители приемат това за естествен начин за правене на справедливост, без да осъзнават колко лесно могат да се окажат по другата страна на обвинението. Истории за хора, които са били набедени, макар и да са невинни, стават все по-чести. В някои случаи се стига до дълбоки психически травми и социална изолация. В същото време платформата използва тази динамика, за да увеличава ангажираността. Колкото повече емоции и реакции предизвикват видеята, толкова по-вероятно е те да се разпространят вирусно. Това създава цикъл, в който все по-екстремни или сензационни клипове получават предимство, без значение дали съдържанието им е вярно или не. Особено тревожно е, че този вид публичен линч често няма последици за самите обвинители. Анонимността и бързината на платформата позволяват на хората да се превърнат в ловци на сензации, без отговорност за думите и действията си. Много пъти последиците са тежки за жертвите, но почти няма механизъм, който да ограничи или санкционира несправедливите обвинения. В същото време някои потребители и групи използват този феномен умишлено. Създават и разпространяват провокативни клипове, които насочват вниманието към конкретни личности или организации, понякога заради лични или политически цели. Това създава допълнително напрежение и може да доведе до реални конфликти и разделения. Интересно е да се отбележи и ролята на самите влиятелни лица в тази динамика.
Знаменитости и инфлуенсъри понякога използват TikTok, за да разпространяват своите версии на историите, да защитават себе си или да нападат опоненти. Това придава допълнително значение на платформата като нов вид медиен пазар, където истината е относителна, а вниманието – най-важният ресурс. Публичният линч в TikTok обаче не е просто модерен феномен, а отразява дълбоки социални процеси. Търсенето на бърза справедливост, нуждата от принадлежност и признание, както и опасността от масовата хистерия. В свят, където всяка лъжа може да се превърне в истина, а всяка истина в лъжа, рискът е реален, хора биват наранявани без възможност да се защитят. Създаването на нови правила и регулации в тази среда е трудна задача, но необходима. Необходим е баланс между свободата на словото и защитата на индивидуалното достоинство и права. Платформите трябва да поемат отговорност за съдържанието, което разпространяват, а ние като потребители да развиваме критично мислене и да се учим да различаваме фактите от сензациите. Тази част от историята за TikTok и престъпленията е много по-сложна, отколкото изглежда на пръв поглед. Тя е призив за осъзнатост, за поемане на отговорност и за разбиране, че всяко видео и всяко мнение имат своята тежест и последствия. Следващата част ще разгледа как тази нова дигитална среда се преплита с истинските криминални случаи и как платформата се превръща в инструмент както за разобличаване, така и за манипулация. Част 7. Манипулацията зад екраните, как TikTok се превръща в инструмент за престъпления и измами. В дигиталната ера, където TikTok привлича милиони потребители всеки ден, зад забавните клипове и танци се крие тъмна страна, която малко хора осъзнават. Този свят, пълен с кратки и мощни видеа, се оказва не просто развлечение, а арена, където се разиграват сложни престъпления, измами и манипулации. Разгледайте внимателно и ще видите, че зад усмивките и музиката се крият много повече от това, което очите ни могат да уловят на пръв поглед. Първото нещо, което трябва да разберем, е как именно TikTok предоставя идеална среда за различни видове престъпни действия. Платформата е изградена така, че съдържанието се разпространява бързо и достига до огромна аудитория. Това е мечтата на всеки маркетолог, но също и на тези, които искат да използват социалните мрежи за измами или дори по-сериозни престъпления. Краткият формат на видеята позволява да се предаде послание, често манипулативно, без възможност за детайлен анализ или контекст. Една от най-разпространените форми на злоупотреба е създаването на фалшиви истории, които изглеждат достоверни заради емоционалния заряд и визуалното оформление. Това са видеа, които разказват за трагедии, измами, кражби или други престъпления, но всъщност са измислени или силно преувеличени. Тези клипове често имат за цел да привлекат вниманието и да съберат голям брой гледания и последователи. В някои случаи те служат за прикритие на по-сложни схеми, като събиране на лични данни, които после се използват за измами. Не по-малко опасни са и директните финансови измами, които процъфтяват в TikTok. Примерите са много. От обещания за бързо забогатяване чрез участие в инвестиционни схеми, през фалшиви конкурси и подаръци, до събиране на пари за неясни каузи или проекти. Често измамниците използват доверие, създадено чрез лични истории и емоционални апели, за да подтикнат потребителите да действат без да се замислят. След това изчезват, оставяйки жертвите без шанс за възстановяване. Това, което прави ситуацията още по-сложна, е фактът, че TikTok е международна платформа с огромен брой потребители от различни държави и култури. Това затруднява правоприлагащите органи да проследят и разкрият измамите и престъпленията. Границите между законното и незаконното стават размити, а жертвите често не знаят към кого да се обърнат за помощ. Друг важен аспект е ролята на алгоритмите на TikTok, които често препоръчват съдържание, базирано на личните интереси и поведение на потребителите. Това означава, че човек може да попадне в ехокамера, където вижда само определен тип съдържание, което подкрепя неговите вярвания или страсти. Използвано зловредно, това може да доведе до радикализация, промиване на мозъци и насърчаване на криминални дейности. Случаите, в които хора биват подтиквани към участие в опасни или престъпни схеми чрез социалните мрежи, вече не са рядкост. Манипулациите не се ограничават само до съдържанието, но и до самите потребители. Фалшивите профили и ботове са масово явление в TikTok, а те могат да влияят върху мнението на реалните хора чрез лайкове, коментари и споделяния. Тази мрежа от изкуствени взаимодействия се използва, за да се създаде илюзия за популярност и доверие към определени лица или идеи.
По този начин измамниците и престъпните групи манипулират публиката си, увеличават влиянието си и правят своите послания по-ефективни. Не на последно място, TikTok се превръща в средство за организиране и координиране на реални престъпления. Това включва както по-леки нарушения, като вандализъм или измами, така и по-сериозни случаи, като трафик на хора или разпространение на нелегални стоки. Комуникацията чрез видео и директни съобщения създава предимство на престъпниците, тъй като им позволява да комуникират бързо и дискретно, като същевременно остава трудно проследима от властите. Какво стои зад тези рискове и защо TikTok е толкова подходящ за подобни схеми? Отговорът се крие в самата природа на платформата. Тя е създадена за бърза консумация и забавление, а не за сериозен анализ и критично мислене. Потребителите са подтиквани да гледат кратки, силно емоционални клипове, които не оставят място за размисъл или проверка на фактите. Това създава идеалната среда за манипулация, където измамниците и престъпниците могат да маскират истинските си намерения. В същото време, огромната популярност на TikTok и доверието, което потребителите влагат в съдържанието на платформата, правят проблема още по-сериозен. Много хора възприемат информацията като достоверна просто защото е представена визуално и е подкрепена от мнението на хиляди други. Това води до ситуации, в които фалшиви новини, измами и манипулации се разпространяват с невиждана скорост. Този феномен поставя сериозни въпроси за бъдещето на социалните мрежи и дигиталната комуникация. Как можем да защитим себе си и близките си от тези рискове? Какви мерки могат да предприемат платформите, за да ограничат престъпните дейности? И най-важното – как да развием критично мислене и медийна грамотност в епоха, когато информацията е в изобилие, но истината е трудно откриваема. В заключение, TikTok е не просто място за забавление. То е сцена, на която се разиграват сложни и понякога опасни драми. Разбирането на тази тъмна страна е първата стъпка към това да останем информирани и предпазени в този нов дигитален свят. Следващата част ще разгледа как обществото и законодателите се опитват да отговорят на тези предизвикателства и каква е ролята на всеки от нас в тази борба. Част 8. Борбата срещу новата дигитална престъпност, ролята на обществото, законодателството и личната отговорност. Време е да обърнем поглед към това какво се прави и какво все още трябва да се направи, за да се справим с растящия проблем на престъпленията и измамите, които намират убежище в TikTok и подобни платформи. Истината е, че с напредъка на технологиите и социалните мрежи, светът на престъпността също се трансформира, ставайки по-сложен и по-трудно контролируем. В този контекст отговорността е не само на платформите, но и на обществото и всеки един от нас. Първото и най-важно нещо, което трябва да разберем, е, че проблемът с престъпленията в социалните мрежи няма как да се реши само с технологии или нови закони. Това е предизвикателство, което изисква съвместни усилия между различни институции, от държавните органи за контрол и правосъдие, през платформите за социални мрежи, до обикновените потребители. Всеки участник има роля и отговорност в изграждането на по-сигурна дигитална среда. Много страни вече работят усилено по създаването на законодателство, което да регулира поведението в социалните мрежи и да наказва незаконните дейности. В Европа, например, редица регулации се въвеждат, които изискват от платформите да бъдат по-прозрачни и да реагират по-бързо при разкриване на престъпни действия. Подобни инициативи обаче често срещат съпротива, тъй като балансът между свобода на словото и сигурност е труден за постигане. Никой не иска цензура, но същевременно трябва да се защити обществото от манипулации и злоупотреби. TikTok като платформа също не остава без действие. В последните години бяха въведени различни мерки за ограничаване на разпространението на фалшиво съдържание и за повишаване на сигурността на потребителите. Например, по-строг контрол при регистрация на нови акаунти, алгоритми за откриване на подозрително поведение и възможности за докладване на нарушители. Въпреки това, критиците твърдят, че тези мерки все още не са достатъчни и често закъсняват с реакциите си. Много експерти съветват, че една от най-ефективните стратегии срещу дигиталната престъпност е образованието. Медийната грамотност става все по-важна в нашето ежедневие, а умението да разпознаваме фалшиви новини, измами и манипулации трябва да се възпитава още от ранна възраст. Само така можем да развием общество, което не се поддава лесно на манипулации и е в състояние да се защити в дигиталната ера. Личната отговорност също е ключова. Всеки от нас трябва да бъде внимателен и критичен към съдържанието, което консумира и споделя. Не всичко, което изглежда достоверно или интересно, е истина.
Важно е да се проверяват източниците, да не се разпространява паника или слухове и да се поддържа здрав разум при взаимодействието с онлайн съдържание. Някои хора подценяват силата на едно споделяне, но точно то може да разпространи измама или опасна идея до хиляди, дори милиони. Тук идва и ролята на родителите, учителите и общността. Те трябва да бъдат активни в насърчаването на отговорно използване на социалните мрежи и да създават подкрепяща среда, където младите хора могат да задават въпроси и да получават съвети. Често младите потребители са по-уязвими и по-лесно могат да попаднат в капаните на измамници или да бъдат подтикнати към рисковано поведение. Затова изграждането на доверие и открит диалог е от съществено значение. В същото време, технологичните компании трябва да продължат да инвестират в разработки, които подобряват безопасността на платформите. Изкуственият интелект и машинното обучение могат да играят ключова роля в откриването на подозрително съдържание и бързото му премахване. Разработването на по-добри инструменти за аутентификация на потребителите и за контрол на достъпа до определени функции също е важно. Съществуват и международни инициативи, насочени към обмен на информация и сътрудничество между държавите в борбата с киберпрестъпността. Виртуалните граници са неясни и престъпниците използват това предимство, за да прикриват следите си и да избягват наказателна отговорност. Споделянето на опит и координацията на действията са от ключово значение за ефективното противодействие. Има и един по-непосредствен, но изключително важен аспект – подкрепата за жертвите на дигитални престъпления. Често те остават сами със страха и чувството за безпомощност. Организации и инициативи, които предлагат психологическа помощ, юридическа подкрепа и консултации, трябва да бъдат достъпни и видими. Отворената дискусия за тези теми помага да се премахне стигмата и да се насърчи по-голяма бдителност в обществото. В заключение, борбата срещу престъпленията и измамите в TikTok и социалните мрежи като цяло е сложна и многоизмерна задача. Тя изисква внимателен баланс между технологични решения, законодателни мерки, обществена ангажираност и лична отговорност. Само когато всички тези елементи работят заедно, може да се създаде по-безопасна и прозрачна дигитална среда. Важно е да помним, че социалните мрежи са мощен инструмент, който може да свързва хора, да разпространява знания и да създава възможности. Но тази сила трябва да се използва с мъдрост и внимание. Нашата задача е да останем информирани, да бъдем критични и да не позволяваме тъмната страна на дигиталния свят да надделее. Това беше още една загадка от Архив 13. Ако искате да научите повече шокиращи истории и мистерии, не забравяйте да се абонирате и да ударите камбанката. До следващия път, пазете се оценките.